Абе, колега, дайте една бяла родата да живне малко тая сватба. Чакаме, дай! Що взимаш виното от нашата маса? Там си нямате вино! Няма да ми взимаш виното! Там ще пиете вино! Що ми взима виното? Що ми взима виното това? Защо взимаме? Имате вино на тази таба! Що взимате виното? Що взимате виното? Няма да прави! Не искам! Взимайте вино! Тегите! Гледай сега е хубава, бе. Заповядайте. Мамо, татко, запознайте се с техните на Гош. Много ми е приятно. Аз съм Шишо, подполковник. Аз съм бащата на този идиот. Татко! Не съм идиот. Сине! Щом съм ти баща, значи си идиот. Здравейте, аз съм Кайли. Много ми е приятно. Здравейте. Жалко, че не се запознахме преди, че чак сега на сватбата се запознаваме. Аз много исках да се видим, ама децата казаха, че сте в чужбина. Да. Как беше в Хималаите? Какво? Кога са били в Хималаите? Шишо, това е от... Чакай, бе! Гош, кога са били в Хималаите, бе? Аз не съм били. Чакай! Много мръз да направите на луд! Бяхме на Хималаите! Чакай, Спокойно! Геннадий е същия, той като пие две ръки и изобщо не помни къде е бил. Геннадий. Всъщност ние бяхме наистина на Хималаите, там беше чудесно, по цял ден бяхме на плажа, имаше ескимоси, крокодили, слонове, въобще пиехме Как ескимоси? Там няма ли будисти? Да, става 6:30. Има и будисти. Когато на рецепцията си поръчаш да те събудят, има будистка, която те буди сутрин. Тя те буди, да. Шуши, ти защо си казал, че са ходили в Хималаите? Какво да кажа? Питаха къде са неща, аз казах, че са наречен. А той наречен, те викат, ние ще отидем наречен да ги видим. Аз викам, не, те излетеха за Хималаите. Той спира кията. Верно. Аз съм донесъл кебабчета. Колко ти донесъл кебабчета? Аз ти кебабчета, аз защо пиеш тази кия? Вече едно кебабче ще направи проблем. Той Гошко едно детенце ли ви е? Има ли си нещо, братче, сестричка? Ами, на мен много ми се иска да... смисъл, Гошко, ти сестричка, имаш ли бе, синко?